Аз отидох при Левски и като го изповядах, почнах да чета отпуснатата за случая молитва. И когато споменах името раба Божия Василий, Левски ме прекъсна и каза: споменувай ме в молитвите си, отче попе, с името Иеродякон Игнатий. И след малко мълчание прибави: моли се, отче, не за мене, а за отечеството България. След като свърших обреда, Левски беше вдигнат върху едно буре и окачен на въжето. Преди да бъде избутано бурето изпод краката му, той извика: Боже, избави България!